Ку. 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 Ки. Ки. Ваку. Какво прави Владко? Ку. Плано. Празното, точно така, най-отгоре. И сега? Паднаха. Табо. Хубаво ги реди. Брой. Броим. Ама празното най-отгоре, иначе няма да стане. Ти ще кажеш. Ку. Браво. Баба. Сама ли ще падне? Ще правиш ли още коли или стига толкова? Ваку. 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 Да? Ваку. Дай боц. Дай 5. Мебо. Добре.